И така, не го убивам аз. Май вече станаха 3 серии, не знам. Но да знаете, пак ви предупреждавам. Този клип ще го пусна на серии и ще от плейлисти, гледайте го. И когато вече сега ще напиша League of Legends Top Fiora, епизод е първи и част 1, 2, 3 и така нататък. И после ще напиша епизод втори. И така част първа, втора, трета, четвърта, пета, шеста. Ще направя плейлисти за League of Legends, Minecraft и PES. Нямам други игри и пък не ми и трябват. Трябва да... Само DJI мога да сваля Grand Theft Audio. Така е. Не. То само да не цепи търта. Не. Ще ме скръпа мамата. Ай, какво не го настигнем? Мога да ви кажа. И така флашвам. Не. Добре, все пак съм до някъде доста добър, защото ще имам само 7 джига, имам 6 асистенции, 93 милиона, пак е малко. Но... аз сега ще ги убия. Да бе. Колко са? Те всички са там, без мордер кайсер. Ако имаше още един силен, например Лисин, там я ще да го убия, но... И така, кил. И така, вижте какъв демидж. Дабъл кил. Но и той доста голям демидж ми изби, така че и да направя 20 кила. И след това мога да си по-добър рекорда от този профил Стрендърмер. Трето съм аз сега. Само един джит трябва да направя или по-малко даже на толкова джида да си остана. И това взимам, за да мога да не умирам. И така продължавам. 3 на 3, какво спорна игра. И 1 от 11. А той рай като Адекер. А сега най-добре сме на бот. Макар че най-силният аз, който бях на топ. Така че бот и топ сме на равно. Защото боти са много слаби. Мордер Кайзер, колко е? 11 от 6, аз съм 16 от 7. Доста по-добър съм от него. То се пусна от тимейта. Аз стигам само там да ви убият тренера. 3 от 11. Поне по-добрият ми Ганпланк. 1 от 11. Той ме убивал май това пъче. Трендър. Не. Елам, ще ме убиеш. Сега все някой ще дойде. Сигурно ще е Мордер Кайзер. Не, Олаф. Той е доста голям демидж би. И Мордер Кайзер. И така убихме. Мога само да направя повече килове, повече джидове, не трябва да правя за да се подобря рекорда, но на мен аз искам просто така да си правя как да играя. Да, снимам. Само ще видя колко е часа на телевизора. Добре, няма още 1 час и 21 минута, докато да снимам. Да. И абонирайте се за мен. И гледайте клиповете ми.
кой да се абонира за мен, за да мога, поне, като направя 25, като имам вече 25 абоначи, може би ще направя giveaway, томбола, по-лесно да се този блицканг какво прави? О, тренер ми е. Откъде би вече толкова голям демидж? Гледайте, откъде? Кой го е фиднал? 4 от 12 не е никакъв фид. Просто има доста добри айтеми. Добре. Чакайте, да, това ще си продавам също. Този еликсир. Почти имам пари. Събираме това. И така вече не мога да се подобря рекорда. И пък това е невъзможно, защото ние още малко ще играем. И така. Аз имам вече това да го убивам, защото... О, не, ще убия първо Израел. Ето след вие не виждали, че... Не, то Израел умря. Бе, ти сляп ли си, не моля ви вече? И така, аз имам вече. Ти стай тук да спаш тази кола с тя на моята линия. Все едно ще ме чуя, но... Очах Блиц, той толва. 100% вижте какви айтеми има. Има се 93 милиона. Още малко и сигурно ще ме настигам. Чак на тренер Мир, не знам как толкова вече много демидж бие. Айде, той си има ганплан, хайде ще го тренер. И така, убил. Супер е това. Много спорно вече е да се биеш срещу този. Блицканг наистина тролва. Той адски много тролва. И така. Между другото аз съм играл една рамка, където там имаше един зад, където идваше и се даваше. Ние всички струпахме и те не убиваха. Супер лесно. Аз имам почти 400 демидж. Ганпонг е 3 от 13. А то е 4-13. Той има 7 асистенции, а пък нашия 9. Виж сега всичките сме се подали.